след като се провали в опитите си да привлече Кристиано Роналдо през лятото, Челси ще направи нов опит да трансферира португалецът в редиците си през зимата. Тези и още интересни слухове можете да видите, ако останете до края на видеото. Ако ви харесва нашето съдържание, абонирайте се за канала ни и натиснете камбанката, за да получавате нови известия. Новият собственик на Челси, Тод Боули, жадува да привлече 37-годишния португалец в отбора си, но желанието му това да се случи през лятото удари на камък. Сега обаче менеджерът на Манчестър Юнайтед Ерик Тен Хаг обяви, че няма да пречи на Роналдо да напусне през зимата, което е идеална възможност за сините да го вземат в редиците си. В същото време Юнайтед са готови да се разделят и с незвернатия нидерландски халф Дони Ван де Бейк, който продължава да търка пейката на Олд Трафорд. Въпреки пристигането на новия треньор, ръководството на Юнайтед е информирало Дони Ван де Бейк, че няма да му пречи, ако иска да напусне отбора след 3 месеца. Тен Хаг пък не се е отказал от идеята да привлече друг нидерландски състезател в лицето на Френки де Йонг, който изрази несъгласието си през лятото да напусне в посока Манчестър, но това може да се промени през идващия трансферен прозорец. Други слухове пък пращат крилото на RB Лайпциг Кристофър Нкуку на Стамфорд Бридж. Французинът блести в Бундеслигата и е желан от доста европейски грандове, но таблоидите в Англия тръбят, че Нкуку е подписал предварителен договор с сините на стойност над 60 милиона евро. Крилото на Тотнам Лукас Моура е много вероятно да премине в Ла Лига в изпадналият в криза тим на Севиля. Моура показа голям спад във формата си през последните години и най-вероятно ще бъде пуснат да си тръгне през зимата. Кои други трансферни слухове са привлекли вниманието ви? Напишете в коментарите, а ако ви е харесало видеото, ударете един лайк и се абонирайте за канала ни.